Пациентът трябва да бъде обучен на първо място за това, когато има такова заболяване, страда от такова заболяване, какво трябва да прави и какво не трябва да прави. Пациентът трябва, когато болестта му е активна, да бъде в покой. В смисъл, ставите трябва да са в покой. Тоест, той не трябва да ги товари, не трябва да ходи дълго време, не трябва да стои прав, не трябва да върши физически упражнения. За това говорим, когато ставите са възпалени. Една става, когато е възпалена, поставена в условия на покой, тя се подобрява от само себе си в 30%, 30-35% без лечение. Това болният трябва да го знае, защото ние, освен че лекуваме болните, ги учим. Освен той, ставите, когато са болни, когато са възпалени, са подути, отекли и болезнени, локално не трябва да се прилагат топлинни процедури, не трябва да се прилага топлина. Трябва да се прилагат изстудяващи, студени процедури, именно така наречената криотерапия или терапия с лед. На трето място, пациентът трябва да знае, че когато има болни стави, той трябва да регулира теглото си. Неговото наднормено тегло, ако то е такова, трябва да се намали, тъй като носещите стави страдат от наднорменото тегло. На четвърто място, болният трябва да знае, че не трябва да позволява некомпетентни хора да правят локални манипулации в съответното болните му стави. Болните с ревматоиден артрит трябва да имат самодисциплина, т.е. те трябва да дадат възможност на тяхното, да помогнат на тяхното оздравяване. В смисъл, че те трябва да имат самооценка за това какво правят и какво не правят, какво трябва да правят и какво не трябва да правят. Трябва да спазват стриктно указанията на ревматолозите, не трябва да провеждат самолечение, трябва да знаят, че периодично те трябва да бъдат видяни, да бъдат виждани от съответно техния лекуващ лекар, ревматолог. Може да бъде на един месец, може да бъде на 2, на 3, вече в зависимост от тежестта на болестта се определя интервала на контролните прегледи. Трябва да има тесен контакт между лекар и болен, двустранен контакт, защото процесът на лечение не е едностранен, само от страна на болния или само от страна на лекара. Аз лично съм имал болни, който болни идва при мен и казва: докторе, ти знаеш ли, че тази болна като мен от ревматоиден артрит, обаче тя взима еди какво си, не трябва да има доверие. В смисъл, не трябва да се доверява, защото болният трябва да се довери само на лекара-специалист и то лекара, който го лекува. Може да се каже, че има тенденция за подмладяване на болестта, тъй като поне от опит и от клиничната моя практика, напоследък, в последните години идват все по-млади хора на възраст, засегнати от това заболяване, в жени, хора на възраст, които са в активна творческа възраст, млади, които, за съжаление, тези болни, държавата трябва да вземе специално отношение към тия хора, защото те трябва да им покрива скъпо струващото лечение. Хората не винаги имат възможност да си позволят в някои случаи скъпо струващо лечение, а заболяването го изисква и се явява едно противоречие. Необходимост от лечение, липса на обективна възможност, така че в този смисъл го казвам като подмладяване на болестта, че това вече води след себе си, влече след себе си по-сериозно отношение към специалността ревматология. Нашата специалност, използвам случая да кажа, е скъпо струваща специалност. На вид и наглед тя не изглежда така, но тя е много финансово емка, тъй като болестите ни са сложни, те са трудни за лечение, изискват много лекарства, а и много скъпи медикаменти. Рехабилитацията при ревматоидния артрит се прави, когато ставите са спокойни, т.е. когато не са възпалени. Рехабилитация. Това значи гимнастика на ставите, гимнастика на мускулите, тъй като тук е важно да подчертая, понеже ми задавате такъв въпрос за рехабилитация, че ставите, мускулите, мускулатурата на един човек физиологично се поддържа в нормална маса и развитие, когато му функционира ставите. Когато те са болни, мускулатурата хипотрофира, т.е. тя намалява по сила и по маса. Така че болните с ревматоид не могат да се движат не само поради болните състави, но поради стопената им мускулатура. И поради тази причина рехабилитация се прави винаги в хода на болестта, когато обаче ставите не са толкова активно възпалени. Когато те са активно възпалени, покой и криотерапия. Лед и покой, лед и покой, покой и лед. Това са двете неща. Когато ставите се успокоят и вече има отдръпване на възпалението, тогава вече може да се правят мускулни
гимнастики, физически упражнения, които са по специални програми, определени от физиотерапевти, от рехабилитатори. Заболяването ревматоидния артрит не може да бъде излекувано. Това трябва да го знаят всички пациенти, които страдат от тази болест, тъй като това не е нито ангина, нито пневмония, нито една обикновена хрема. Това е сериозна болест, която може обаче да бъде победена, в смисъл да бъде спряна. Тя може да бъде забавена, може да бъде спряна и човека да живее нормално, да води нормален живот, с нормално качество, с да работи нормално, да почива нормално и въобще неговото качество на живот да бъде такова, каквото, или почти такова, каквото е било преди да се разболее. Най-важните съвети болният да бъде наблюдателен и да не се интересува от тези болести повече, отколкото трябва. Защото той, като се интересува повече, отколкото трябва, почва да се самосугестира, почва да ходи при различни лекари, почва да казва аз съм болен, почва да обърква лекари и така нататък. Той трябва да има достатъчна степен на информираност за заболяването, доколкото тази информираност ще му помогне на време да отиде при ревматолог. Не му трябва повече. Второто нещо, болните не бива да правят самолечение. Това е като съвет. В никакъв случай, какъвто и да е медикамент. Един аспирин, ако трябва да вземе, става въпрос за артрита, не говорим за една обикновена настинка, също. Трето, не трябва да ходят при лекари и да... Нямам нищо лошо против другите специалисти, което искам да кажа, но те не са компетентни в нашата област. Пациентите трябва да имат дисциплина като във военно училище. В смисъл, че те трябва да имат самооценка за това какво правят и какво не правят, какво трябва да правят и какво не трябва да правят. Лечението на това тежко, трудно и сложно заболяване трябва да бъде, може да бъде просто, елементарно, обаче смислено. И може да бъде много сложно и да бъде безмислено. Затова трябва да се намери тази среда, където да се намери полза-риск от лекарствата, да се предпочете най-удачният медикамент и съответно този медикамент да бъде поддържан във времето или медикаменти, може да са повече, и обязателно трябва да се поддържа връзката, тя да бъде двустранна между пациент и лекар. Не може само болния да се яви при лекаря, да се лекува без да се яви на повторни прегледи, или пък лекара без да потърси болния, да се позаинтересува как е неговия пациент, добре ли се чувства, има ли неприятни явления.